Добър ден и добре дошли на нашата първа пресконференция след проведените извънредни парламентарни избори. Надяваме се практиката, която сме изградили за комуникация и общуване с вас, да продължи в същия дух, дори да я надграждаме, за да бъдете вие информирани това какво се случва в всеки един момент. Ще започна с това, че и аз като областен координатор на политическа партия ГЕРБ в област Русе, като водач на листата и моите колеги Светлана и Свилен, да благодарим на всички граждани на Русе и на Русенска област, които ни подкрепиха, за да постигне политическа партия ГЕРБ 9-та поредна изборна победа. Когато имаш такъв резултат, нормално е да благодариш на тези, които са гласували, на партийните структури, на всички, които не оставиха нито едно населено място да не бъде посетено. Аз мисля, че на този етап в политическия живот ГЕРБ няма алтернатива в България. Защо? Ами, за да победиш 9 пъти на избори в България, според мен е невероятно постижение в нашата нова история. А на настоящите избори ГЕРБ победи БСП и ДПС взети заедно. Същото се получи и в област Русе. БСП плюс ДПС, дори и с гласовете на АБВ, сбора прави 30 007 гласа срещу 31 105 гласа за политическа партия ГЕРБ. За пръв път една политическа партия побеждава 3 пъти на парламентарните избори. И като управляваща, и като опозиция. Това е месец май 2013 година. А е победител на всички видове избори. На местни, на европейски, на парламентарни. Това, което прави впечатление непосредствено след приключване на изборите, е огромната подкрепа, която нашия лидер и политическа партия ГЕРБ получава от европейските лидери. В лицето на Жозеф Дол, в лицето на Ангела Меркел, в лицето на Антонио Лопес, в лицето на Виктор Орбан, в лицето, ако щете, и на Вук Драшкович. Аз с него съм бил заедно на националната молитвена закуска и сме говорили много на темата за политическите процеси, които се развиват в нашата страна. Няколко думи, това е в общ план, няколко думи за резултатите в Русе. Това, което споменах преди малко, поредната победа за политическа партия ГЕРБ в област Русе, един сравнителен анализ на общините, в 8-те общини, с цифри няма да ви казвам, да не ви оттекчавам, вие сте ги видяли на сайтовете на ЦИК и на Централната избирателна комисия. Това, което мога да кажа, че в 5 общини, Русе, Бяла, Иваново, Борово и Ценово, ГЕРБ побеждава. В първите 3 общини, които избрах, категорично, убедително и разгромяващо. Във вторите 2 с по-малка преднина. А в община Ценово това е за първи път. Най-голям е резултата
в община Русе. 34,87% от общия брой срещу 13,52% на БСП Лява България. Ето цветната диаграма нагледява това. Какво е по-характерно като изводи, които можем да изведем? По-ниската избирателна активност сега през 2014 година. 45,92% е за област Русе и веднага ще маркирам само каква е избирателна активност за община Русе. 45,32%. През 2013 година за областта е била 50% и 31%. Тоест 5% и отгоре по-ниска избирателна активност имаме през 2014 година. На второ място, другото, което е характерно и прави впечатление, това е броя на недействителните гласове. 218 000 в национален мащаб са недействителните гласове. За област Русе недействителните гласове на изборите сега на 5 октомври са 5411 гласа. За политическа партия ГЕРБ недействителните гласове на територията на областта са 323. Сравнено с 2013 година недействителните гласове са били 2581. Тоест близо 2000 гласа и малко отгоре повече недействителни гласове. Като причини можем да изведем грешките, пропуските, които са при преференциалното гласуване. Според мен кампанията на Централната избирателна комисия във връзка с начина на гласуване не беше достатъчна и резултатите в тази посока са видни. И не може 218 000 недействителни бюлетини в национален мащаб. Това ни кара така да се замислим и малко по-дълбоко. Другото, което прави впечатление, че политическа партия ГЕРБ увеличава своите гласове и в малките населени места. От 78 населени места в област Русе, ГЕРБ печели в 38 населени места, което представлява 48% и 72% от броя на населените места. Аз смятам, че това е резултат от многото срещи, лице в лице, от много ходения, които целият екип на листата на политическа партия ГЕРБ, разделен на лъчове, направи в почти всички населени места на областта. Срещи с различни групи. И хора от третата възраст, пенсионери, и земеделци, и малък и среден бизнес. Ние направихме една много позитивна кампания, малко по-нестандартна в сравнение с другите години. Успяхме да се срещнем с много хора и по малки фирми, и по малки фабрики, и в по-големи, и по кварталите, и вече късно в свободното време всеки от моите колеги в листата правеше различни неформални срещи. За ниската избирателна активност причина според мен има и това, което се случи 3 дни. Голямата трагедия в Голям Извор, която още повече обезвери хората. Горни Лом. Да, Горни Лом, извинявам се.
наводненията, щетите, от които беше сполетена нашата държава, също пропуските в нашата работа. Много е трудно така да се работи с хора, да се убеждават предвид цялата обществена политическа ситуация, предвид тежката финансова и икономическа криза в страната. Така че няма как всичко да бъде много добре, да е идеално, и ние имаме пропуски в нашата работа. Това е един по-общ анализ, който сме направили до момента. През месец ноември ще имаме детайлен анализ в всички общински структури, на които ще бъдат набелязани мерки за подобряване на нашата работа. Но постигнатия резултат при тази избирателна активност нас не ни задоволява. Затова ние ще набележим мерки за още по-голямо разширение на нашата партийна структура, за да можем да стигнем до всеки гражданин на Русия и на Русенска област. Да можем да стигнем да разясняваме програмата, да стигне по-тихо поле. Програмата да стигне до всеки. Програмата на политическа партия ГЕРБ. Постигнатия резултат показва, че областната партийна структура е жива, работи много организирано и дисциплинирано. Това мога да го кажа. И аз още веднъж искам да благодаря, освен на колегите от листата, които работиха много активно, да благодаря на цялата областна и на общинските структури, на всички членове и симпатизанти, които чистосърдечно помагаха не само по време на предизборната кампания, а и през цялото време, във времето, когато ние имахме необходимост от подкрепа. До тук аз ще приключа. Ще дам думата и на моята колежка Светлана Ангелова.